представи песента. Счупен храм. Част 2. Де факто. Така трябва. Не само да ме кажеш, това е тук си зацена. Други педалията е там, да се застане. Няма да преключвам педалията. Не бе да ти пай, че застанеш по-назад. Или по-напред, те застане мене. Добре сме хори. Да, ще купея. И ще го изразиш, а ли? Thank you.
Check his other. Добре ли си? Да не ти дайма нещо.